българите често се питаме как ще ги стигнем американците, но има едно място в Ню Йорк, където не ние се опитваме да ги стигнем, а те сами идват. Защото на това място стават вълшебства. Аз се превръща в ние, в един организъм, в едно цяло, без пол, раса или етническа принадлежност, защото на това място всички са равни. Те са група, те са ансамбъл, те са общност, горанска общност. Те са Горана Денс. Там, където има вълшебства, има и вълшебница. Тя е като тяхна майка, но и тяхна посестрима. Тя е техен лидер, но и една от тях. Тя е хореограф, учител, вдъхновител. Тя е създател на Горана Денс. Вече 10 години Елисавета Йорданова кара десетки сърца да бият в един ритъм. Ритъмът на българските народни танци. Много често ми се задава въпроса откъде започва всичко. Истината е, че всичко започва от семейството. И това на какво ни учи родовата памет и семейното наследство е важно за това каква насока ще има детето по отношение на привързаност, разбиране, интерес и връзка с българската култура, традиция и фолклор. Опит наистина започна в семейството. Моята баба Горана, на чието име е кръста на компанията, беше тази, която чух за първи път да пее шопския двуглас заедно с една нейна приятелка и да ми разказва за обичаи като Великден, Гергьовден, Коледа и за това направих и това начало на Горана Денс в Ню Йорк, за да може да продължи и да съществува България зад граници. Започнах да танцувам, защото съм танцувала като малка в България и тъй като живеела доста време в Ню Йорк. Народните танци бяха нещо, което ми напомняха за моето детство, за семейството ми, за България. Познавам Ели от почти 20 години. Запознахме се в София, в Американския колеж и с нея започнах да танцувам народни танци. Когато завърших, се преместих тук в Ню Йорк и съвсем случайно чух: знаеш ли, Ели е тук в Ню Йорк, и намерих я, веднага се открихме и така започнах да правя нови неща с нея. Като малко съм танцувала в България в танцосъстав от 1 до 8 клас и бях решила, че в един ден ще намеря състав, в който пак да танцувам. От дете много исках да танцувам, но никога не се получаваше, затова някак се наредиха нещата, децата са голями и имам възможност да идвам на репетиции. Аз започнах да танцувам народните танци, защото по принцип танцувам от много малка, 6-7 годишна. И това ми е заложено в кръвта и в гените. И за мен това е едно голямо удоволствие, което ме кара да забравя абсолютно всичко, когато танцувам. Започнах в семейството, също моята майка е танцувала като ученичка и като по-млада. Тя също ми помогна да науча първите хора, право хоро, Елено Моме, Дунавско, Ръченица. И си спомням, че танцувахме заедно в
кухнята, докато готвеше вечерите. И говорейки за началото, искам да спомена, че преди 6 години, може би, моята майка ми уши един такъв костюм за рождения ми ден като подарък и аз изпаднах в някакво такова неземно щастие. Дали това я накара след това да ушия още 4 костюма. И до ден днешен не мога да разбера как тази жена на 65-6 години тогава си боцкаше всяка вечер по една паетка, 2 паетки, 3 паетки, за да направи 4 костюма. Аз не бих могла да го направя това нещо. И сякаш като че ли тези костюми и енергията и обичта и любовта в тези костюми, тази майчина любов, с която бяха заредени, сякаш ми даде силата да продължа. Аз играем кралско хоро. Запознах се с Елисавета Йорданова в българското консулство преди 6 години и тя ми предложи да танцувам, да се пробвам да танцувам в Горана Денс. Отидох на първата репетиция и така до ден днешен. Всеки ден в седмицата ние се събираме за танци и практикуваме. Танцувам хоро с Горана. Играя хоро. It's a lot of fun and it's nice to meet with other Bulgarians every week. And I like Bulgarian culture and history and just Bulgarians. Казвам се Васил Чорлев и това е моята съпруга Ина Чорлев и нейната майка, моята любяща тъща Тотка Огнянова. Васко започна да танцува пръв в Горана Данс. Аз след 3 месеца почнах и аз и на мен много ми хареса и реших да кажа на майка ми за това събирания и казах, че ще е голямо развлечение за цялото семейство да ходи на танци. Ами чувствам се още по-млада. Те ми дават сили и надежди да се представям и аз добре, когато нещо не правя правилно, ми казват да се поправям. И аз слушам. Аз съм Емили. Здравствуйте. I've always loved dancing and I was actually I was studying at a Slavic language institute and there was a Bulgarian dance club. So I did that during the summer and I absolutely loved it. And when I came back to New York, eventually I just had to find Bulgarian dance and I found Ellie's class. Единственото нещо, за което съжалявам, е, че не започнах да го правя по-рано. На мен това ми харесва, това се занимавам. Нещо, защото съм българин, защото въобще ми харесва да го правя. И го препоръчвам на всеки един да танцува български народни танци. Започнах да танцувам преди, може би, 2 месеца. Аз съм най-нови член на Горана Денс. Имам опит от преди и много ми липсваше в Америка тук и реших да се присъединя към групата Нели. Добрият екип е добър социален живот също. Добро взаимоотношение между един друг. Имаме хора, които практикуват по-дълго време и имаме други, които са дошли по-скоро и за които е нужно повече внимание и време да им се отдели, за да научат репертуара. И всеки би трябвало, не само аз, да проявява своето търпение и своето уважение, защото бързо се забравят трудните стъпки на началото. И ние смятам, че сме осигурили много добър екип в тази насока, защото всеки е готов да помогне, да отстъпи, да остане след практика да помогне. Но също ние имаме изключително много външни концерти, участия, фестивали. Това, че пътуваме, ходихме 2 пъти в Чикаго на фестивал, ни помогна също да се сплотим като общност, вътрешна малка горанска общност.
Усещането за сцена си е много, много вълнуващо, но това е нещо, което носи много удовлетворение, особено когато сме се подготвили известно време, и това е една добра мотивация за да има нещо като резултат в края на кращата от всички тези усилия. Когато изнасяме концерти, аз каня мои колеги и приятели и след това виждам в тях пламъка в очите им и искат да идват на следващите концерти. Това ми показва, че не само ние си вярваме на това, което правим, а и хората оценяват тая автентичност и тая страст, която всъщност танца представя, българския танц. Когато облека българският народен костюм, изпитвам чувството за гордост и сила за това, че съм българка. I love it more than anything. It's really just absolute joy, especially when you've been learning a dance, and then there's that moment when it shifts and you're just sort of flying. You're just with the music and with the group dancing together. It's just a wonderful feeling. Чувствам се българка. Като чуя музиката и като гледам всичките танцори около мен, облечени по същия начин, просто ме пренася в България това. Усещането е гордост и че сме българи. Тази носия ни предоставя, така да се каже, самочувствие, да се покаже на сцената. Един танц оживява. Оживява, когато усетиме всички магията на танца и започнем да танцуваме, вместо да изпълняваме движенията едно след друго. Допира до това, което нямаме тук, до силата на българката, до силата на България, до вкъщи. Даже сами съм сълзала от очите. Гордост и, как да кажа, страст за това, че правя нещо, което е свързано с България, с което съм израснала. Невероятно. Винаги е било така и още първото ми изпълнение, когато пътувах извън България, бях на 18 или 19 години и когато чух рева на френската публика, Българи, тези аплаузи, които получихме, аз не можех да повярвам, че българския фолклор има такава сила и такова влияние и такава зареждаща енергия. И естествено аз съм от Софийския край, бляскавите черни литаци с бляскавите украси. Те са според мен най-впечатляващите костюми. Когато облека този костюм ми носи невероятно удоволствие. За мен Ели е човек, който живее с танца и го пренася в нас. Нещо, което наистина ми остава като впечатление, че всеки път, когато учим нещо ново, тя идва с история. Представете си момичетата на Калиакра, представете си булката, която върви към новото си семейство, усетете неравната земя на Родопите. Тези разкази наистина оживяват музиката за нас. Страстта към българските танци, силен лидерски стил, организаторски способности и според мен, колкото и да има силни личности в един състав, трябва ръководителят да умее да ги събере заедно. Това е една от причините тая група да съществува толкова дълго време в условия като в Америка, където не можеш да си позволиш да имаш директор или менеджер. Тя прави тия неща сама, което според мен е много рядка комбинация за един артист да бъде силен лидер и да има и технически познания в това, което прави. С ним се карам, аз съм много строга и взискателна преподавателка, не само към Горана Денс, а и към моите ученици, към българското училище, към Горана Джуниор, защото смятам, че всяко едно постижение изисква на първо място дисциплина, изисква увереност, изисква отговорност и последователност. Няма такъв феномен с една репетиция на месец човек да постигне качествен продукт.
Много търпелива е Ели, според мен е прекалено много търпелива. She pushes us, she challenges us, but she's full of love and passion for teaching and for dance and for folk culture, and she is really very warm. Моето търпение е изключително важно за това, че всички тези млади хора, които са членове на Горана Денс, те имат своите професии, отделно семейства. Тези професии са в банки, архитекти, адвокати. Това са сериозни професии и аз трябва да намеря точния баланс на моето търпение, за да мога да уважа тяхното развитие като професионалисти и в същото време да ги подготвя като професионални танцори. И този баланс, докъде мога да изисквам, е много важен. Ели е перфектният учител, абсолютен професионалист. Тя знае какво прави, не е строга, не мисля. Строга, когато трябва. Знае какво прави и ние всички изпълняваме нейните нареждани и желания. Ели е точно толкова строга, колкото трябва. Респектира. Ели според мен много добре съчетава двата подхода и изисква така, че да можем да направим качествен продукт и да представим качествен продукт, когато имаме концерти, а от друга страна се стреми да ни мотивира наистина, така че да го правим всички с желание. Строга до това да ни научи. Аз харесвам такива хора, които си застават зад позицията и си държат с цената да учениците да научат това, което тя има за цел да предаде. The most difficult part, the timing, the steps, staying with everybody else, remembering what to do, and when it gets really fast. I guess sometimes it's just stamina. You know, especially if there's been a break and I haven't danced in a while, I don't do any other exercise, so I'm not the most fit person. So sometimes it's a push to get through the end of the, hour and a half, 2 hours, and then I'm sore the next day, but it's worth it. Зареждаме това да направя нова украса на главата. Обичам много да се занимавам с творчество във всичките му измерения и често се налага да се правят украси за момичетата. Обичам да се ровя в костюмната ми стая и да премислям как биха могли да се преструктурират и премодифицират костюмите, защото ние имаме само костюми от 3 фолклорни области, а пък те са 6 и трябва да намеря начин как да видоизменя един костюм, че да може да се доближи до фолклорна област, от която нямаме костюм. Обичам да готвя хубава българска гозба. Това също ме зарежда. Най-вълнуващият момент ни беше преди 2 години, когато направихме спектакъла "Розовата долина". Показахме едночасов концерт с 40 изпълнители на сцената. И беше вълнуващо заради това, че се видяха 3 поколения от деца, родители и малко по-възрастни, към които и спадам и аз, и че тази приемственост на фолклора, която я е имало през вековете, аз вече я виждам, че я има и в българската общност в Ню Йорк. Когато аз танцувах с Горана Денс, а моят син танцуваше с българското училище Горана Джурниер, тогава беше наистина много вълнуващ и емоционален момент за мен, защото делих сцената с моят син.
Моя син, да, той също беше част от Горана Джуниор в продължение на, може би, 3-4 години. Определено на сцената сме равни всички. Не, ние сме равни. Тогава не сме майка и син. И тази връзка и постоянна състезателност вътре в семействата, мене лично много ми доставя невероятно удоволствие. Особено на концерти, когато виждам семействата да танцуват заедно. Единственото ми желание е да не останат само 10 години, да имам силата и здравето и енергията на краката ми, за да мога да продължавам да правя това, което правя. Не мога да си представя да правя нещо друго, даже по-скоро искам да си представя по-големи проекти, като тези Розовата долина и предстоящия Ритми и мотиви и да се ангажират не само танцори и певци, да се театрализира фолклора. Не страдам от идеи, просто трябва да намериме начина, защото ние не сме професионална компания, която да работи всеки ден и да получава заплати. Затова ние отделяме от собствените си пари, да си плащаме залата, да си плащаме костюмите. Това е изключително уморяващо и взима много от енергията, от творческата ми енергия. И се надявам да мога да намеря повече хора, които да подкрепят това, което правиме, защото твърдя, че Горана Денс заедно с децата на българското училище са най-голямата формация в Америка. Това са около 100 човека в момента, които се занимават с български фолклор в Ню Йорк. Сълзи от щастие ми предизвиква винаги, когато видя моите ученици от малките групи да се мъчат да учат танците на по-голямата група. Тогава забравям всякаква болка в краката, всякаква умора, недоспиване, защото знам, че българския фолклор ще живее. Крака, танцуващи в съвършен синхрон, сърца, биещи като едно. Че кое сърце не е подвластно на магията на българската народна музика? Признаваме си, ние българите се раждаме с тази магия. Тя тече във вените ни от древни времена и ще пребъде през вековете. На други им трябва малко повече време и малко повече усилия, за да я овладеят, но не се отказват. На трети им идва отръки. Нищо, че не са израснали в ритъм 7-8. И всеки открива магията на музиката по свой собствен начин. Магията на българската музика се крие в вековете и в това, че е преживяла много исторически събития, които са се мъчили да я скрият, да я променят. Но в момента това възраждане на българския фолклор и в България, и зад граница е нещо, което е набрало такава скорост, че не мога да си представя, че ще има някакво друго събитие в нашата история, което може да спре тази любов и този нов интерес към българския фолклор и българската музика. Магията на българската народна музика е това, че тя ти кара да забравиш абсолютно и те пренася в нейния магически свят. За мен е ритъма. Аз много силно се вълнувам от ритъм и нашия е просто толкова различен от всичко друго, което съм чувала. Може би е неравноделния ритъм, може би е нещо, което ни свързва към земята, свързани към нашите корени, говори ни по някакъв начин, по който на други хора може да не говори, но за мен е наистина нещо магично. Магията се крие в ритъма, според мен. Мисля, че ритъма дава много енергия и на танцорите, и на публиката. Магията си е вътре, специално за нас си е вътре в нас, това с което сме израснали. The rhythms are amazing. I've done different types of folk dancing, but nothing has the rhythms and the complex patterns of Bulgarian
music and dance. So that's part of the magic. There's really nothing else like it. Според мен се крие в ритъма, в сплотеността на танца. Енергията. В един народен танц, колко повече участници имат, толкова по-хубаво изглежда и толкова повече зарежда хората, които го гледат. It's very unique. The music is very interesting. It's a lot different from what I'm used to, but Силата не се разказва, тя трябва да се усети със сърцето. Сърцето ми бие под такта на тъпана. Много ускорен ритъм. Определено, когато не съм на сцената, бие в ритъма на музиката. Определено сме в синхрон. I would say either quarter time or 3/4, because I'm American. I don't understand the Bulgarian time signatures. 7/8? Може би 7/8. Слушам вече много българска музика в български ритъм. С семейния ритъм. Шопска сюита. Много ритми. Ръченица, копаница, петрунино. Неравноделни са ми ритмите. Може би на любимия ми танц. Любимия ми танц е копаницата. Музиката се градира в него, започва много бавно и се градира до много бърз ритъм накрая. Ами аз съм от Тракия, от тракийската низина и макар че харесвам бързите танци, бих казала, че бия в тракийска ръченица, която е много плавна. Човек винаги умира, когато спре да мечтае. Така че мечтите са ми безкрайни. Но най-смелата ми мечта е да играем на Бродуей. Само и единствено заради това, че нямаме финансовите средства, още не сме на това ниво. Нивото на изпълнение и нивото на ентусиазъм и на това, че можем да представим час и 15 и 20 минути програма без почивка. Това са над 30 танцора, над 25 танцови композиции. Не ни пречи. Това ми е най-смелата мечта. Търпение, издържливост и любов.